професор Илич. Само едно изречение. След падането на Милошевич, един от популярните графити по стените на Белград беше «Свободен съм, кажете ми какво да правя». А свободата би трябвало да бъде преди всичко вътрешна. Вътрешна свобода, която ти позволява да се чувстваш удобно, да оспорваш авторитетите, да не се съгласяваш с тях. Само за секунда прекъсваме този разговор. Отиваме при навръх шипка при Цвета Караянчева. Боже господи, какви нищожества просто стоят начало на българската държава.